Юда е предателя на Исус. Но нека да видим в един стих от Библията какво точно се казва и какво всъщност се случва. А Исус, знаейки всичко, което щеше да се случи с него, излезе и ги попита: кого търсите? Отговориха му: Исус Назарянина. Исус им каза: аз съм. Тук всъщност се вижда, че Исус, когато казва аз съм, няма никакво действие или събитие. Но какво се случва в следващите изречения? С тях стоеше и Юда, който го предаваше. Когато той им каза аз съм, те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Кой е казал втория път вълшебната дума за християните аз съм? Не го ли казва Юда? А фарисеите, виждайки това, падат на земята? А Исус, знаейки всичко, което щеше да се случи с него, излезе и ги попита: кого търсите? Отговориха му: Исус Назарянина. Исус им каза: аз съм. Отново виждаме, че когато Исус казва така наречените вълшебни думи аз съм, няма никакво въздействие върху фарисеите. Следващите изречения показват защо те падат на земята и какво ги оплаши. Нека продължим. С тях стоеше и Юда, който го предаваше. Когато той им каза аз съм, те се дръпнаха назад и паднаха на земята. Моля, кой казва тук аз съм, ако не е Юда, а войниците се оплашиха и паднаха на земята? Защо не паднаха на земята, когато в първото изречение Исус им каза аз съм? Интересното е, че в Коран Керим се казва: وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ لِلَّهِ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعًا لِلظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. И за хвалянето: ние убихме Месията, Иса, сина на Мариям, пратеника на Аллах. Но те нито са го убили, нито са го разпънали на кръст. Само е било направено да изглежда така. Дори тези, които спорят за това разпъване на кръст, се съмняват. Те нямат никакви знания, само правят предположения. Със сигурност не са го убили. Нека да се включат и преподаватели по български език и литература. Нека да обяснят какво се казва във второто и третото изречение в Библията и защо самата Библия подсказва, че Юда казва аз съм, и тогава чак римляните падат на земята. Коран Керим потвърждава, че само е било оприличен някой на Исус, а Библията доказва, че Юда е взел облика на Исус и казвайки аз съм, фарисеите изплашени падат на земята. Защо не паднаха първия път, когато Исус им каза аз съм?